Изгрява слънцето, праща светлина. Нека размислиме върху тези думи. Защото слънцето не изгрява, защото не залязва. То представлява един генератор на енергия, който генератор на енергия всеки момент изразходва тонове водород, от който се освобождава енергия и се превръща в тонове хелий. Тонове, това е, имайте предвид, че това водорода и хелия са най-леките газове и там тонове едва ли е точната дума, която да ги изразява, защото би трябвало да се изразяват в обеми, но това няма никакво значение. Да вдишаме дълбоко. Днеска ще ви върна малко в науката. Оказва се, че светлината, която ние виждаме в момента, се явява взаимодействие. Тя е следствие от сблъсъка на лъчи и полета, слънчева енергия, с водорода, който е горе, в горната част на атмосферата на Земята, защото водорода е най-лекия газ и като такъв той изплува най-горе и всъщност всичко това, което виждаме като светлина, е отражение, следствие от ионизацията на водородни атоми, които се превръщат в иони и се приемат квант енергия, при която те минават в по-голяма, по-висока орбита и в следващия момент, когато се връщат в нормалната си орбита, се отделя така наречената енергия светлина, която всъщност е рикошет, следствие от това, за което говорим. Тоест светлината не може да бъде жива, тя е енергия. Знаете, енергията не се ражда, енергията не се създава, тя не изчезва. Тя е. Следователно, тя няма качеството живот. Следователно, тя не е жива. Ето заради това Сведенборг казва, слънцето е чист огън, то е мъртво и всичко, което се създава под неговото влияние, материя, въздух, всичко това е неживо. Квант, енергия, единица мярка, обаче има неща, които не могат да се измерят. Кванта е единица мярка, както кубит. Това е единица мярка за информация, с която работят квантовите компютри. И ако нашите компютри работят с 0 и с единица, квантовите компютри работят с кубитове, битове и кубитове, които всъщност по същия начин представляват някаква мярка, единица мярка за информация. Обаче, ако вие следите, аз съм сигурен, че вие следите, вие сте изключително интелигентни учени същества, които знаете какво представлява електрона. Обаче се оказва, че електрон също не съществува като такъв, защото то е едно поле. А полето е най-пасивното нещо. Поле, което е в суперпозиция
т.е. в безкрайно много позиции, и в момента, в който наблюдателя, някой започна да наблюдава този електрон, той го стопира и електрона се превръща в точка. Или в нещо, което точка. Обаче точката като понятие съществува само като понятие. Няма точка в пространството. Няма точка в пространството, в космоса. Или има безкрайно много точки, които може да си избереме като точка. И се оказва, че електрона е също едно поле, а в полето няма точки. И ако няма точки в полето, няма и прави в полето. А ако няма прави в полето, няма и обем в полето. Няма координатна система, която е триизмерна, 4-измерна, 5-измерна. И всъщност ние се явяваме в един изключителен тупик. Значи, ако точката съществува само като понятие, тя реално не съществува. И всичко това, което го виждаме, което представлява геометрична или негеометрична проекция на точки, реално не съществува. Да вдишаме дълбоко въздуха, който не е въздухът, който е смес от два газа, азот и кислород и още разни други неща. И нещо, което ние не знаем. Защото, както се оказва, че електрона не съществува, фотона също не съществува като точка. То е просто енергия, която няма конкретно място и няма конкретно време. Защото се оказва, че и времето не съществува, така както науката вече достига до тая състоянието, например. Защо? Оказва се, че при получаване на информация и на енергия, електроните на водорода, електрона на водорода прескача в по-високо ниво и се връща в по-ниско ниво, но това става абсолютно едновременно. То не означава, че има време. Фотона се придвижва в пространството светкавично, т.е. не с 300 000 км в секунда, а без време, защото 300 000 км в секунда това е относително понятие. Трябва да имаш километра, трябва да имаш секунда, а това са единици, с които не можеш да мериш нещо, което реално се движи с безкрайна скорост. Което означава, че тази светлина, която е излязла от Слънцето, ако погледнем от квантова гледна точка, какво ви занимавам с кванти, тиранти и други тути кванти? Да вдишаме дълбоко. Много объркващо е това, което ви говоря, защото това е част от квантовата физика, механика, биология, които, ето виждате ли, Детлю хвърля сянка. Сянката е следствие. Но реално тази сянка не съществува. Тя има до толкова, доколкото има източник на енергия, след което това тяло, тази материя препречва тази енергия и се получава сянка. А вие не знаете, че радиовълните минават през преградите, а слънчевите лъчи не минават през преградите. Ето виждате самия факт, че слънчевите лъчи не минават през преградата Детлюб. Това е много също впечатляващ момент, защото има вълни
полета, на които материята не пречи, защото всъщност няма материя. Ако погледнете през очите на квантовата физика, квантовата механиката, се оказва, че 99,99,99% от всичко това околно е празнота, в която летят някакви елементарни частици, както ние ги наричаме, някакви точки, както ние ги определяме като понятие. Но всъщност те не летят, защото за тях няма време, за тях няма пространство, за тях няма разстояние. Да вдишаме дълбоко и да отнесем всички тези разсъждения, които идват от някъде. Не смятай, че Детлюб може да мисли. Детлюб е материя. Материята няма качеството мислене. Материята няма качеството съзнание. Материята си е материя. Нещо, което е мъртво, което не може да бъде живо, защото то не притежава живот, както и енергията. Фотони, електрони, протони, неутрони, позитрони. Позитрон, знаете ли какво е? Не се съмнявам, че вие знаете какво е позитрон. Направо ви казвам, просто да вдишаме дълбоко, да се израдваме на тази фиктивна красота. Защото тя реално не съществува в космоса. Тя не съществува в светлината и в тъмнината и в това, което ние наричаме космос, което всъщност е една цифровизирана среда или кубитовизирана среда, в която кубити и числа, цифри, букви съществуват в някакъв вид, който ние не знаем, не подозираме и не може да осъзнаем. Кубит, Q, 4, бит, информация. Обаче информацията е нещо, което ние не знаем какво е, защото откъсната от бита, от битието, тя се превръща в една абсолютна лъжа, нещо мъртво. Няма жива информация. Цялата информация, която ние получаваме, е нежива. И когато се обърнете нагоре към онези, които са ни създали, които са ни заточили тук на земята и ги попитате жив ли е живота, те няма да ви отговорят или, както на мене, веднъж ми отговориха: ти знаеш ли закона на Нютон, който всъщност не е закон на Нютон, той е закон, който казва, че материята и енергията не са живи, нямат качеството живот. Следователно, живота като енергия, която ме движи, живота като енергия не може да бъде жив. Което означава, че той е нежив или може би точно безсмъртен, защото енергията няма качеството смърт, материята няма качеството смърт. Информацията е мъртва, следователно тя няма качеството смърт. И какво излиза? Напротив,
Входът не се отваря в полувремето на матча. Входът. Значи трябва да има вход. Къде има вход във Вселената? Няма. Къде има отворено или затворено нещо във Вселената? Няма. Къде има време във Вселената? Няма време във Вселената. Мач. Да вдишаме дълбоко, мисля, че няма смисъл какво да ви приказвам и да ви попоникам. Тя си разхожда изкуствените гащи, изкуственото куче. Той си разхожда изкуствените гащи, изкуственото куче. И там една възрастна кранта. Не искам да я снимам отблизо. Няма смисъл. До следващия клип, ако има такъв, за Слънцето, което не е живо, което е огън, чист огън. И следователно всичко това, което ние дишаме, което ние виждаме, което ние сме, е неживо. Ден, благословен, но деня не съществува, защото деня е отрязък от време, а времето не съществува, защото времето е едно понятие. До следващия клип. Чао!